няколко пъти в социалните мрежи на лични съобщения получавах линкове към предаването Офанзива и скандала между адвокат Димитров и Николай Попов с желание от ваша страна да коментирам ситуация. Няма да прекачвам нито видеото, нито части от него към настоящия ми коментар, така да се каже, защото смятам, че случилото се е на първо място неморално и неетично и урова е без това крехкото достоинство на адвокатската професия, което и без това в последно време се свързва повече с скандали и жълтини, отколкото с реална работа. Като цяло считам, че адвокатската професия в последно време е достатъчно дискредитирана, като последните ни изяви в социалните мрежи по-скоро приличат на епизод от предаването Сигнално жълто, отколкото на това реално да показват каква е нашата работа и полезността на адвокатите и на адвокатурата като цяло в обществото. След като направихме това уточнение, искам по-скоро да ви дам полезна информация, отколкото да коментирам думи, изрази, клюки, жълтини и, меко казано, скандално поведение. Разговорът, и тук слагам разговорът в огромни кавички, между адвокат Димитров и Николай Попов, всъщност показва доста голям проблем в българското общество, свързано с пътно-транспортните происшествия и така наречените застрахователни дела. Както знаете, България разделя винаги първото място за смъртност при ПТП на глава от населението с Румъния и това е тенденция, която не намалява във времето. При тази обстановка представете си колко милиони левове се изплащат на пострадали при ПТП-та или на близки на загинали при ПТП. И нека се върнем на предаването Офанзива и изказаното от двете страни. Ще говоря в сферата на вероятностите, въпреки че повечето от вас са чували доста такива истории или са били свидетели на такива. Със сигурност повечето от вас са чували истории за адвокати или техни сътрудници, които пристигат на место происшествието още преди да е пристигнала линейката. Или истории за наети стаечки в спешни отделения от адвокати или техни сътрудници, които предлагат услугите на конкретни адвокати веднага, щом линейката пристигне в спешното отделение. Или истории за адвокати, които имат връзки с шефовете на спешните отделения, шефове на КАТ и така нататък и по този начин получават лесен достъп до пострадали при ПТП-та. Също така може би сте чували за неправителствени организации, които лансират дадени адвокати, които да представляват пострадали при ПТП-та. Няма да влизам в останалите истории, които съм чувала, които са твърде фрапантни, но нека да кажем, че се отнасят до достъп на външни лица, до места, където по принцип би трябвало да се държи изключително висока хигиена, като например операционни зали. Или за заплахи, че лицето няма да бъде оперирано, ако не подпише договор за правна защита и съдействие или пълномощно на даден адвокат. Всъщност това не е нещо ново, което съществува само в България. В Америка има така наречените ambulance chasers или преследвачи на линейки, които преследват линейката до даденото болнично заведение, за да се предлагат услуги на конкретни адвокати. За проблемите по застрахователни дела мога да запиша сигурно цяло видео, но нека да начертаем накратко какви са основните проблеми при подобен тип дела и тук не говоря за съдебната защита. На първо място, възползвайки се от стреса, под който хората се намират в дадената ситуация, тъй като тя е изключително деликатна, много често се набутват документи, които те подписват и изобщо не прочитат тяхното съдържание. Една от интересните хипотези би била, ако адвокат, сътрудник или друго лице, действащо чрез него, набута документи на пострадалото лице, възползвайки се от състоянието, в което се намира деликатната ситуация, с което това пострадало лице отстъпва между 70 и 80% от своето обезщетение на адвоката, сътрудника или юридическо лице. Друга интересна хипотеза би било, ако адвоката си партнира с застрахователното дружество и вместо да заведе отделно гражданско производство, в което да претендира обезщетението на пострадалото лице, а както знаем в гражданското производство обезщетенията са в пъти по-високи, отколкото по наказателните дела, адвоката претендира обезщетението в наказателното производство и по този начин хем се протаква делото, хем и обезщетението, което ще получи лицето е доста по-ниско, отколкото това, което би реално получил по едно гражданско дело, за което адвоката съответно би получил съответния процент благодарственост. И много други интересни хипотези и теории, които не казвам, че се случват, но всеки един от нас е чувал. Другият основен проблем, който се изтъкна в спора, беше проблемът с вещите лица. При застрахователните дела, всъщност в голяма част от случаите, именно вещите лица решават изхода от делото. И сега ще ви кажа защо. Когато се заведе гражданското дело или така нареченото застрахователно дело за претърпените имуществени и неимуществени вреди от пострадалите при ПТП, ако до този момент не е приключило наказателното дело, трябва да се направи изцяло доказване на фактическия състав на вредите. По тези дела съответно задължително има съдебно автотехническа експертиза, която трябва да установи целият механизъм на пътно-транспортното происшествие, както и съдебно-медицинска експертиза, която установява съответно какви наранявания е получило лицето, какъв е бил техния механизъм и какъв е възстановителния период и дали лицето всъщност има
изгледи тотално да се излекува или ще има трайни вреди върху неговото здраве. От всичко това зависи дали изобщо ще бъде уважен иска ви и съответно в каква част ще бъде уважен и какво обещание ще ви бъде присъдено. Сами разбирате, че ако вещо лице в заключението си каже, че ищецът е причинил или е допринесъл за пътно-транспортното происшествие, то тогава или няма да му бъде присъдено никакво обещетение, или то ще бъде присъдено в доста по-малък размер. Също и със съдебно-медицинската експертиза, която ако установи, че лицето не е претърпяло някакви трайни наранявания или те не са от характера, които трайно да увредят неговото здраве, обещението ще бъде доста по-малко. Затова и фигурата на вещи лица е толкова важна, тъй като от техните заключения понякога се решава изхода на цялото дело. Та в заключение, във Франция казват да търсим жената, а в България трябва да казваме търси парите. Защото който и каквото ти говори, винаги става дума за пари. Използвам видеото, за да приканя всеки от вас, който е преживял подобна история, да я сподели в коментари, за да може подобни практики да достигнат до повече хора и те да могат успешно да се предпазят от тях. Тъй като само защото нещо е позволено от закона или по-скоро не е забранено, не го прави морално, нормално и етично. И за щастие имаме социални мрежи, които по някакъв начин да ни защитават чрез информация. Защото очевидно такава информация от медиите и в национален ефир няма да получите.